Аз ще в началото искам да изпълня едно парче и да направя предупреждение, че положението е сериозно. Става въпрос, че положението е сериозно с движението. Няма нищо да се радвате. Положението е сериозно с движението на МПС-тата по шосетата. За тези, които не знаят какво значи МПС-та, на български това значи моторни превозни средства. Войната е направо и започнала, затова оркестъра няма кой да ме гледа и ти даваш ни военно положение на шосето с музика ми го правиш, като интелигентни хора. Нали разбираш? На жижава. Точно така катастрофата още не е станала. Страшно. Страшно. Моля ти се. Не ди, бе. Лекичко. Не ди, настръхвам, бе. Така. Стига. Слушай си, слушай. Също като в 13-та година, войната. Господин докторе, в държавна болница завидете. И там мама... Още малко така. Мама, така още малко. Ако обичате за известно време, мама, настанете.